Продължаваме да не работим. Специален поздрав за абитурента, както и за рожденичката. Не се познаваме с вас, никой паричерски се казвам, а за тези, които ме познават, пак се казвам така. Абитурент, нали знаеш откъде идва? От абитурия на тройка. Надявам се да... Айде, че бюрото по труда зове, чака, има много свободни места и знаеш ли, пич, прецакан си, ще ти кажа що. Значи, какво е абитурентския бал? Родителите те взимат костюм за 1000 лева. Жоро пуска Милегитич и за 2 минути му. Със следващата песен искам да поканя на сцената един от талантливите деца на България. Той идва от Петрич, специално за рождение на Виктория. Казва се Крум Крумов. И повярвайте ми, аз съм убеден, че за Вика ще се говори много скоро в национален ефир. Пожелавам ти му. Знаеш, че е така. Така ще бъде. Това момче, следващата песен, тъй като аз не мога да пея за жалост. Моя колега, режисьор на предаването ми е казал, че ако можех и да пея, каква кариера ме чакаше повече от мен. Това е едно от най-пеещите деца, които познавам. Специален поздрав за Виктория и за Александър.
ръцете ми, душата ти, каламо, душата ти, лека и волна е. Душата ти, душата ми, каламо, душата ми, твоя е волна е. Душата Аплодисменти за танцуващите! Устата ти гълна по устата ти, извор планински е устата ти. Устата ми гълна по устата ми, огнена лава е устата ми. Душата ти гълна по душата ти, лека и война е душата ти. Душата ми гълна по душата ми, твоя е и морна е. Сърцето ти, каламо, сърцето ти, песен любовна е. Сърцето ти, сърцето ми, каламо, сърцето ми, пролет зелена е, огнено лято е, есен дъждовна е, ледена зима е. Благодаря.